Въпросът е къде от ваша гледна точка, къде се счупи там колелото, колата и така нататък? Моята гледна точка, че не достигна времето да бъдат решени всички въпроси, тъй като синето единство се регистрира на Страна, това е обяснение. С други обяснения. Те не казват нямахме време, нали, ще продължиме заедно и така нататък. Те казват съвсем друг е тона, с който аз повторих нашето обяснение. Всеки, който се интересува, може да види на нашата страница пълната документация, да види в последствие, след като направени какви разпределения в листите, така че не мисля, че това мога нещо да добавя към тази страница. Вчера съм разписал листите и ние отиваме на избори. Това добре ли или зле да отидете по този начин на избори без частта синьо единство, както преди това ще решат избирателите. Синьото е специалисти. Още една тема от България, този път свързана с туризма. Започва подготовката на Бургаския плаж за летния сезон, като от 20 май той ще бъде и охраняем. От следващата седмица започва разстилането на пясъчните диги, които бяха издигнати, за да предпазят ивицата от бурното море. Това съобщи концесионерът на плажа Атанас Атанасов. Бургаският бизнесмен обяви също, че се включва и в инициативата на премиера Марин Райков „Искам да помогна“. Дигите на Бургаския плаж бяха издигнати, за да спре морето да изяжда пясъка. От фирмата концесионер са категорични, че вълните ще спрат да заливат Бургаската ивица. До 15 май на северния плаж трябва да бъде изградена канализационна система, която да обхване всичките 9 заведения, които в момента са на септични ями. Предстои регионалното министерство да потвърди схема с 3 подхода за инвалиди на Бургаския плаж. Специално от САЩ е закупен и инвалиден стол за 6000 лева за достъп до морето. И тази година ще бъде забранено за джетове и водни колела на Бургаския плаж. За сърфистите ще има обособен специален коридор, за да не пречат на туристите. Фирмата концесионер обеща също, че ще осигури и задължителните свободни зони за плаж, без платени шезлонги и чадъри. На шезлонгите и чадърите най-ефтината цена по цялото наше Черноморие ще бъде от 3 лева до 1 лев. Според зависимо от зоните. Ще има 3 зони. През всяко заведение ще има по 50 чадъра, което моментално отиваме на 70% свободна зона. За сигурността на туристите ще има 24-часово видео за секунди. Животът за 300 000 жители е викъсът. Но за учените Исландия е геологично ковчеже със следи от европейското минало. Доведаха до политическа криза, а преди това до икономическа, не можаха да решат и до социална. Въпросът дали е нужно това мислене, дали е нужен този опит, дали е нужна тази експертиза,